Гостуваме на обработваемите земи на земеделската кооперация в село Безводица, чието председател е Живко Желев. Обработваемите площи са над 8400 декара, върху които се сеят основните земеделски култури. За да се справят в срокове с работата на полето, разчитат на здрави и мощни машини. Те са закупени голямата част от фирма Интерагри, като разчитаме на техния сервис и добро обслужване от тяхна страна. В момента сме при наш много добър клиент, който изцяло ползва услугите на марката New Holland. Избра да работи с нас, тъй като се убеди в надежността на нашия сервис, с тяхната експертиза, която имат, най-вече качеството на работа и бързината, с която може да отреагираме. За момента най-важното е, че успяваме да покрием изцяло региона, в който се намираме, бързо, изключително качествено и все повече доволни клиенти имаме, които се натрупват във времето. Смея да твърдя, че почти сме денонощно на линия. Стремим се да реагираме до няколко часа, когато сме в кампания, дали ще с резервна част, дали мобилните екипи ще са на полето, постоянно сме при клиентите. Основна роля в цялото ни стопанство играят тракторите New Holland. Наблюдаваме обработка с предсеитбен култиватор Беднар Swiftер 6000 за перфектна предсеитбена подготовка само с едно минаване. Подготвя идеално с едно култивиране почвата за сеитба на каквито и да е пролетници. При положение даже, че е изорано декември месец, след обработката почвата става перфектна за сеитба. С този култиватор постигаме повече обработена площ за час. Той може да стигне до 40-50 декара на час да обработи, което е съпоставено също с малкия разход на гориво. С другите култиватори сме работили и там разходи на гориво беше около 800 грама до тук, докато с Беднара разхода на гориво е между 500 и 600 грама на декар. Тракторът New Holland T7-260 AutoCommand е новатор в своя клас. Серията T7 на New Holland разполага с усилен заден мост, подобрена трансмисия, повишени мощност и товароподемност, предназначен за фермери, търсещи наистина мощен и надежден трактор, който да работи без компромиси. Тракторът е многофункционален, а това, че е оборудван с навигация, осигурява прецизна и точна обработка. Освен всичко, той има удължена гаранция и отлични условия при закупуване. С фирма Интерагри работя 4-5 години, от които преди 3 години започнахме да купуваме от тях трактори. Тогава купихме големия трактор, после малкия New Holland T100 и по този начин си обезпечихме стопанството с хубава и модерна техника. Живко Желев допълва, че качеството на сервиза е от изключително значение. Разчита винаги на безупречната и компетентна работа на специалистите по всяко време. Въпреки че машините са здрави и издръжливи на натоварване, ако се наложи, опцията заместваща сеялка дава допълнителна сигурност и спокойствие. Гъвкави и партньорски настроени от Интерагри винаги успяват да се отзоват при нужда, допълва производителя. Присъстваме на сеитба на нахуд с New Holland T6-120 със сеялка Кинзе, на която основно са поверили сеитбата на пролетните култури. Изключително доволен съм. Изключително точна сеитба, точно полагане на семената, хубаво легло за семената, бърза и ефективна работа. Качеството е несравнимо с другия тип сеялки, които съм ползвал досега. Американската марка Кинзе е популярна с високото си качество и здравина на изработка, както и с това, че сеитбата се извършва на 99% точност, при това с висока работна скорост. Сеялката гарантира бързо и едновременно поникване на растенията при всякакви условия. Земеделската кооперация има закупени още 2 други машини от Интерагри България, с които работи. Това са многофункционалният New Holland T5-110 и 6-редовата директна сеялка Кинзе 3030. На целия екип им желая здраве и късмет, все така отзивчиви и
разбира се, най-вече разбрани с клиентите.